Днес си говорим за отворената позиция в екипите и какво показва тя. Представете си екипна среща. Колегите са с показват отворени сигнали. Не скръстени ръце, показват спокойствие, готовност за приемане, леко навеждане напред, показва интерес и ангажираност. Видими длани, показва честност, няма скрит дневен ред. Отпуснати рамене са сигнал за спокойствие и сигурност. От време на време кимане. Това показва подкрепа и активно слушане. Какво ни показва всичко това? Отворен език на тялото показва липсата на бариери. Казва, чувствам се в безопасност тук. Затворения език на тялото, за сметка на това, създава бариери. Скръстените ръце, скръстените крака, предмети пред тялото показват, бъдете внимателни, защитавам се, не съм напълно открит с вас. Хората несъзнателно възприемат отвореността като честност и надежност. Когато колегата показва отворени сигнали, другите са по-склонни да споделят, да си сътрудничат и да изграждат връзка. Още от древни времена отворените длани означават нямам оръжие, не съм заплаха. Лимбичната система, която е инстинктивната част на мозъка, реагира позитивно на отворените ръце и ние се чувстваме спокойни и сигурни.